Майка ми трябва да се прибере, от някъде обаче не се прибира. Ми сме на гарата и всички се прегръщат и се радват, износят куфари, а нея няма. И влага си е тръгнал вече, а пък те няма как да дойде без влак, освен да ходи по релсите. И баба ми казва, ами нали ти казах, че майка ти ще изостави, ще живеем само двамцата, ще ни бъде много хубаво, ще спиш всеки след обед. Ама, моля ти се, не ми говори така, мама ще се върне. И се приближава някаква жена там с къдрава коса, такава червеника ви с някакви огромни очила като очиларка и се смее. Какво правиш, бро? Ти коя си? Ми аз за майка, не си майка ми, ти си някаква друга коса. Ти пък си дебел. И баба ми тука ме храни с някаква супа с кюфтета, разбираш ли? Какво би направил, ако ти кажа, че не съм твоя майка? Би ли тръгнал да си търсиш истинските родители? Ама, защо? Защо ми задаваш такива въпроси? Ами не знам, просто ми хрумна. Аха! А значи наистина не съм роден от жена. Аз съм внук на Морфеодор.